тази къща на улица Княжевска в София ще живеят 6 деца от 0 до 3 години. За децата ще се грижи екип от 6 професионалисти, социални работници и медицински лица. В центъра условията са пригодени за отглеждане на бебета и има всичко необходимо за ежедневните нужди на едно пеленаче. В момента в социалния дом живеят 2 бебета, момиченце на 2 месеца и момченце на 5. Изхода от тук, от нашия център, е само след намиране на по-добра алтернатива за детето, т.е. то да живее в семейна среда. Това означава връщане на детето в собственото си семейство, при роднини или при приемни родители. А през това време детето живее тук в една среда много близка до семейната. За сега центърът работи благодарение на дарения от граждани, фирми и неправителствени организации. От следващата година обаче финансовото положение на дома ще се подобри. Неговата издръжка, за която сега чухте, че е 90 000 на година, ще бъде поета от нас чрез кандидатстване за делегирана от държавата дейност. За TV7 Таня Иванова.